Така, да видим днес каква дата е. 6 август 2024 година. Така, в момента съм разкачал моята стара батерия. Ето виждате кабели. И съм закачал горе новата, като съм и закачал BMS, комуникацията с инвертора, и в момента е заредена на 100%, за да я видим дали ще изкара до утре сутринта. Сега да проверим и положението. В момента има включени телевизор и хладилник и една кружка, LED кружка, 3,5% е натоварен инвертора. Така, батерията показва 53,6 волта. На 100% е заредена. В 7 часа е на 100%, 19 часа през нощта. 0,3-0,9 от слънцето. Батерията помага някакви минимални ампери, което е 0,3 капка в морето. Сега трябва да видим до сутринта на какви проценти ще е. От 7 до сутринта. В момента работи телевизора, един хладилник и току-що изключих и последната кружка. И така, видеото ще продължи. Спираме на пауза.